Велики избор е, про своите длъгата история е много пъти пален, сравняния с земята няколко пъти. Али онова какво памтат наши старци, тия сега, кои са назе преносале на моя генерация, изворие най-више страдали 1834 година и 1876 година. 1876 година селото сравнено с земета и свака къща е спалена. Само две къщи не са спалени. Една къща, дото е в нея спал Осман Паша, дото е надгледал път Гамзиград Видин, и е, още една къща, дото е била от камик. Тя не е можела да изгори и била е остала. Али на несреча, наша несреча, какво се дешава в цяла държава, ние не умеем да си съчуваме историята. И жалостно е, че тия къщи пропаднали и не сме ги съчували. Да е това Запад, това би вероятно днеска биле или музей, или така някоя къща, коя би държавата чувала. Тия паленета, дото са биле в село, дото са унищавани къщите от страна турците, това е све било за това, че изворчене са увек противиле, кога е повечаван порез, кога требало да се дава на турците. И свако отбиване да се даде порез на турците, завършавало се така, че са тия запалили цело село. Това какво е интересантно в задното палене, извор, 1876 година, това е, че после паленето, в репарация тия къщи, в обнова къщите, участвовал град Манчестер из Енглеска, кой е дал донации за цело село. И тия старите къщи, кои са постоят и де днеска, ние ги викаме английски къщи. И с този разлог, че са ни помогнали Енглезе в този период. Що са ни помогнали, ние не знаем, али знаеме, че са ни много отмогнали сега у задни момент, у задни време, откъде ние памтиме.